Здравейте, инвеститори, и добре дошли в новия седмичен преглед на пазарите с мен, Даниел Василев. Както обикновено, преди да започнем, съм длъжен да ви съобщя предупреждението за риск, според което търговията с финансови инструменти, предлагани от Admirals, носи високо ниво на риск, което може да не е подходящо за всички инвеститори или за вас в частност, поради техния сложен характер. Уверете се, че разбирате рисковете, свързани с инструментите, които се предлагат. Ако имате, разбира се, нужда от помощ, се консултирайте с лицензиран финансов консултант, за да сте сигурни, че добре разбирате продуктите, с които евентуално ще започнете да търгувате или инвестирате, или поне можете да започнете да търгувате или инвестирате. Не на последно място, прочетете всички документи, свързани с услугата, която Admirals предлага. Мненията, които се изказват, са единствено мненията на водещия, в случая аз, и никаква част от това, което ще чуете в рамките на следващия около час, не трябва да се приема като инвестиционен съвет. Нещо, което казвам абсолютно винаги и което според мен трябва да е добре ясно, но се струва да се напомня, защото е абсолютен факт, е, че никакво представяне в миналото на който и да е един инструмент или актив не гарантира бъдещо представяне и за напред. Казвайки това, искам да напомня, че ако искате да продължим разговора на живо, бихте могли да се присъедините към Discord канала на Admirals, линк за който ще откриете в описанието на този епизод в YouTube. Последното от обявленията, които бих желал да направя, е свързано с нашия нов вебинар формат, в който ще разглеждаме търговски стратегии, подходи и инструменти. Първото от изданията му ще се случи в средата на юни. Повече информация можете да намерите на сайта, когато бъде отворен за записване, и на нашия Discord канал. Ако искате да споделите какво ви е интересно да чуете в този формат, ви приканвам да го споделите или като коментар на текущия епизод, т.е. като коментар в YouTube, или да го кажете в общата група в Discord канала. Отново казвам, линк ще откриете в описанието, а когато е ясно и формата, ще откриете и линк за записване също в описанията в YouTube. Разказвайки за всичко това, пазарите продължават да са доста динамични и през изминалата седмица. В настоящия епизод, освен Nvidia, която вие вече виждате, ще си поговорим за Палантир, щатския долар, криптовалутите, които не съм коментирал от известно време, и разбира се, някои от последните данни, свързани с представянето на икономиките. По отношение на последното, според мен продължаваме да виждаме интересни резултати, поне в официалните статистики, които, честно казано, поне според мен, не сочат в посоката, на която централните банки се надяват. Нещо друго, което искам да разгледам, въпреки че ние често коментираме, разбира се, индексът S&P 500, е именно последното му представяне и, разбира се, едно много интересно изказване, което според мен повечето хора помнят само наполовина, а именно изразът Sell in May and go away, който, разбира се, в превод означава продай през май и си върви, образно казано, напусни пазара, но ще видим до кога. Първото нещо, което виждаме в момента, е, разбира се, това е цената на акциите на Nvidia. Не съм я коментирал в особени подробности в нашите различни формати, и тъй като през миналата седмица тя представи отчета си за първото тримесечие на календарната година, според мен си струва да й обърнем някакво внимание. Особено на фона на факта, че всъщност цената на акциите на Nvidia нарасна с 243,5% само от началото на юни 2023 до момента, т.е. от точно 2 календарни години.
Тогава се търгуваше за малко над 39 долара за трой унция, аз извинявай, за акция, моя грешка. А, може би си личи за какво си мисля, но 39 долара за акция до 135 долара за акция в момента, въпреки че все още не се е върнала на предишният си връх, който регистрира в началото на януари тази година, когато почти достигна 150 долара за акция, както виждаме и от графиката, която съм извадил. Всъщност, мисля, че не е това. Ага, ето това е графиката, която виждаме. Всъщност това е графика, която взех от аналитичният инструмент Research Terminal, който е достъпен за клиентите на Admirals в дашборд. Данните за финансовите резултати на Nvidia бяха публикувани в сряда тази седмица. И поне според мен не можем да ги четем като категорично позитивни, повече за това след малко. След оповестяването на резултатите, компанията отвори с поскъпване на акциите от около 5% по време на сесията в четвъртък, преди тяхната цена да се отдръпне някъде с около 3,7%, въпреки че завърши все пак седмицата на зелено, което е вярно и за останалите акции от групата на великолепната седморка: Apple, Amazon, Alphabet, бившата Google, Microsoft и Tesla. Всъщност от изброените Nvidia в рамките на седмицата, която измерваме спрямо затварянето предишния петък, е втора по растеж през изминалата седмица, като акциите й поскъпнаха с 2,51%. И от изброените беше изпреварена единствено от ценните книги на Тесла, които се повишиха с 3,23% отново спрямо затварянето предходния петък. А защо казвам, че резултатите, поне според мен, са нееднозначно позитивни, въпреки че може би тъкмо по този начин бяха разтълкувани от пазарите? Тук отново, между другото, искам да направя една скоба, която според мен е важна. Ние не трябва да си мислим, че знаем всичко, можем всичко и нашето мнение е абсолютно меродавно, когато става въпрос за търговия или инвестиране в някой финансов инструмент, поне според мен. Честно казвам, аз си мисля, че е от изключително решаващо значение да можем да предугадим или да си дадем сметка всъщност какво мислят другите пазарни участници. Защото какъвто и ресурс да имаме, никой от нас сам по себе си не е market mover или институция, която е в състояние да придвижи пазара в някаква посока, за разлика от огромните институционални инвеститори. Така че е важно какво мислят пазарните участници и поне според мен, пак казвам, е важно да можем да си представим и да оценим какво мислят останалите на пазарите. Затварям скобата, връщайки се към Nvidia. Компанията обяви по-високи приходи от очакваните. Печалбата на акция, ако изключим ефектите от новите ограничения върху износа на чиповете за Китай, също беше по-добра от очакваното. Обаче, ако включим ефектите от тези ограничения, които в рамките на първото календарно тримесечие бяха изчислени на някъде от 2,5 милиарда долара, печалбата на акция спада до 81 цента на акция, което е под очакванията, както виждаме на тази таблица, която е в долната лява част на екраните ни. Говорейки за приходите и печалбите, и почти половината от приходите на центровете за данни, които пък са най-голямото перо приходи на Nvidia, идват от нейните колеги, да ги наречем, от великолепната седморка, именно Amazon, Google и Microsoft. Но и категорията от приходите от центровете за данни не покри очакванията на анализаторите. Всъщност, както виждаме, при очаквани 39,2 милиарда долара, компанията отчете 39,1 милиарда долара.
близко, но все пак под очакванията на пазара. Гледайки към тримесечието, което вече не просто е в ход, към момента на говорене ние влизаме в последния месец от второто календарно тримесечие. Компанията посочи това, което се тиражираше и много широко в медиите, а именно, че забраната за износ на чиповете H20 към Китай ще нанесе удар върху приходите и някъде от около 8 милиарда долара, плюс-минус 2%. В резултат на това очакванията и са през текущото второ тримесечие приходите й да възлизат на 45 милиарда долара, което също е под прогнозите на анализаторите, които очакваха 45,9 милиарда долара. Явно заместването на санкционираните за износ към Китай чипове с новата архитектура Blackwell, която ще бъде насочена към Китай и които са ориентировъчно с около една трета по-ефтини, няма да е достатъчно да компенсира спада в приходите. Според самата Nvidia, производството на чиповете Blackwell всъщност ще започне този месец. Поглеждайки вече към графиката на компаниите, техническия анализ показва, че в момента те са вече не свръхкупени, защото индексът на относителната сила падна малко под 70 пункта, но изключително близо до територията на свръхпокупка, като някъде от началото на месец април на дневната графика, която съм извадил, виждаме, че те се движат в коридор, като той беше уважен и при динамиките тази седмица и в горната и в долната си част, като устойчив пробив в една от двете посоки може да даде индикации за следващата потенциална посока на движение, гледайки напред. Трябва да обърнем внимание, че акциите на Nvidia все пак не успяха да пробият съпротивата от 144 долара за акция на дневната графика, което е вторият им неуспешен опит след последния такъв, който беше от средата на февруари тази година. Потенциално, ако все пак компанията успее да пробие в посока нагоре, гледаме за следващата стойност от 150 долара за акция на Nvidia, което ще е нов рекорд. Nvidia след това потенциално би могла да се насочи и да тества 160 долара за акция. Последно за Nvidia, преди да продължим нататък и към другите теми, от които съм подготвил за тази неделя. Интересно е, че висшето ръководство на компанията оповести, че ще продава акции. Изпълнителният и директор Йенсен Хуанг изтъкна, че ще продаде 6 милиона, но освен него и други от висшия менеджмент на Nvidia също ще продават акции, което според мен си струва да му се обърне внимание, при все, че това според мен съм го казвал и в на други формати, но да го напомня отново. По моето лично мнение, обикновено когато говорим за продажби на инсайдери в съответната компания, трябва да имаме предвид, че това са хората, които предполага се поне и има добра логика да се предполага, че имат най-добрата информация за текущото състояние на съответната компания. Инсайд търговията с акции, според мен винаги си струва да се следи и съответно да си правим някакви заключения въз основа на нея и какво можем да очакваме предвид нея. Разбира се, както открих и в началото по време на оповестяването за риск, нищо от това не е инвестиционен съвет, но смятам, че трябва да имаме едно на ум. Преминавайки нататък, поглеждаме вече към борсовите индекси. Редовните ни зрители знаят, че обикновено ги разглеждам в всяко, ако не почти всяко шоу, което правим.
S&P 500 отново се насочва към тестване на съпротивата и психологическата граница от 6000 пункта, която не беше достигната в края на миналата седмица, която беше всъщност, разбира се, както казах, и последната седмица на месец май. Като, говорейки за целия месец май, всъщност индексът нарасна с над 6%, по-конкретно 6,15%, а, което всъщност прави най-силният му месец май от 1990 година насам. Говорейки за границата от 6000 пункта, трябва да припомня, че последно индексът S&P 500 се търгуваше над тази граница в края на февруари. Говорейки за неговата обща насоченост в посока нагоре последните седмици, и въпреки представянето си от миналия месец, от спрямо началото на годината, индексът S&P 500 почти не е мръднал. Той се търгува с изключително лек ръст от под 1%, някъде мисля, че 0,73-75% от началото на годината. Другите водещи щатски индекси също приключиха на зелено. През месец май Dow Jones Industrial Average нарасна с 4%, а технологичният NASDAQ се представя най-добре от трите с ръст от почти 10% през миналия месец. Какво виждаме? Тази таблица, която намерих, очевидно е малко стара, но фундаментално за 2 години данните в нея едва ли ще са се променили съществено, предвид това, че тя включва почти 80 години. Виждаме доходността от 1950 година в съответните 6 месечия. И защо идва изразът sell in May and go away, продай през май и си ходи, нали, остави пазарите, нали, защото исторически, не случайно напомних в началото на епизода, че историческите данни не ни гарантират нищо за бъдещето, но исторически поне виждаме, че в периода май-октомври индекса S&P 500 е имал най-ниската си доходност за 6-месечен период, която средно е с 1,7%. Виждаме, че, например, периода ноември-април исторически е имал най-високата доходност, почти 7%, има 6,9%. Но не трябва да забравяме всъщност каква е пълната формулировка на израза, а именно sell in May and go away, but remember to be back on St. Leger's Day. Този ден е в средата на септември. Говорейки за Sell in May and Go Away, през настоящата година вече някои издания побързаха да обявят, че този израз вече е за историята, вече не важи. Предвид силното представяне на индексите през месец май, казах вече, S&P 500 имаше най-силния си май от 1990 година насам. И потенциално, може би, тези издания очакват добро представяне на индексите да продължи и през летните месеци. Да видим дали това ще е така. Аз не искам да се обвързвам с категорична прогноза. Все пак, според мен, в краткосрочен план, именно през следващите месеци или следващите месеци, има известна вероятност пазарите все пак да преминат през някаква консолидация или дори лек спад. От една страна, както виждаме на горната графика на екраните, която ни показва съставния NASDAQ, там преди седмица се наблюдаваше така наречената формация падаща звезда, при която след период на растеж имаме дневна свеща с много къса опашка отдолу, но горна опашка, която е обикновено над 2 пъти или повече по-голяма от цялото на свеща. Същото или сходно се наблюдава и при индекса S&P 500, макар и не толкова изявено.
Също трябва да обърнем внимание и на това, че индексите също са в територия, доближаваща се до свръх покупка, макар все още да не са в нея. Те я докоснаха като цяло в средата на месец май. Отделно, графика, която съм заел от Zero Hedge, виждаме, че на долната ни графика, извинявам се, отделно в долната графика виждаме прогнозите за пълзящите приходи на 4-месечна основа, чието темп на растеж се очаква да се понижава през текущата година. Не на последно място, и тук достигаме до правилната графика, искам да припомня, че пазарите, не само в САЩ, глобално, остават, според мен, поне доста уязвими на новини, свързани с на търговската война. Това, което виждаме на нашите екрани е графика, която съм взел отново от Zero Hedge, която ни показва последните реакции на индексите на различни новини, свързани с търговската война. Тук отварям една скоба, впрочем, че към момента на запис индекса на волатилността VIX всъщност се насочва към една от най-ниските си стойности от над година насам, съдейки поне от последните налични данни в края на миналата седмица. Моето лично мнение е, че за момента, говорейки обратно към търговската война, за момента сме далеч от нейно разрешаване и край на въпросната търговска война. Въпреки, че през миналата седмица една от новините, която според мен подпомогна и движенията на пазарите, беше, че Американският съд за международна търговия излезе с решение, че митата, които администрацията на президента Тръмп иска да наложи, не са законни, което, както казах, беше и сред причините за глътката въздух и като цяло доброто представяне в края на месец май. Но казвайки това, първо, САЩ и Китай все още не са се договорили за нищо категорично и съвсем неотдавна Скот Бесент каза в прав текст, че преговорите са спрели. Второ, 90-дневният срок, който администрацията на президента Тръмп обяви, все още, т.е. не все още, продължава във времето. Няма чак толкова много време, малко над 2 месеца и половина. И все пак до момента пак казвам, че няма някакъв категоричен напредък. Не на последно място се струва да се отбележи, че от една страна гледаме само към САЩ и Китай, където въпреки, че двете страни се договориха за пауза на митата, която обаче пауза означава, че не, че няма мита, че те се връщат към някакви по-низки стойности от гигантските им размери, които аз бях определил като де-факто ембарго по-рано тази година. Нали, все още има мита. Митата продължават да се отразяват върху търговията. Това от една страна. От друга страна обаче, САЩ всъщност увеличи агресивната риторика по отношение на Европейския съюз. Всъщност, в връзка с последното, си струва да напомня и, че в края на миналата седмица президента на САЩ Доналд Тръмп оповести, че митата върху алуминия и стоманата, които САЩ внася от Европейския съюз, ще бъдат удвоени или поне заплаши с това и че те ще станат от 25-50%. Също в петък излезе информация, че германският гигант в стоманената индустрия ThyssenKrupp може да съкрати около 20 000 души, което всъщност е една пета от целият персонал на компанията. Говорейки за нейното състояние, всъщност тя още в края на миналата година оповести планирани съкръщения на персонал, като тогава ставаше въпрос за 11 000 души само в стоманената и дивизия. Припомням, както коментирах и в предишното издание на седмичния преглед на пазарите,
че миналата седмица пък президента на САЩ излезе с идеята, че се отказва от преговарянето с Европейския съюз и от постигането на сделка и иска митата да бъдат, или поне заплаши, че митата може да бъдат увеличени на 50%. Всъщност миналата седмица и Apple бяха заплашени с 25% мита върху iPhone, които не се произвеждат в САЩ. Това го коментирах много по-подробно в миналото издание. Няма да се спирам в момента на него. Ще оставя по-скоро линк към него в описанието на настоящото. Естествено, в отговор на последното е именно идеята за увеличаването на митата върху стоманата и алуминия. Европейския съюз коментира, че може да има ответни мерки, но като цяло тази риторика и да го определя като продължаващо нажежаване на търговската обстановка между САЩ и Европа, всъщност ни показва, че търговската война, поне що се отнася до Европейския съюз, е далеч от приключила. И разбира се, нещо, което мисля, че казвам винаги, е, че търговската война не е нещо позитивно нито за икономиката, нито за нас. Видяхме всъщност, виждаме дори и пред нас на графиката, че и пазарите не я приемат за нещо твърде позитивно и никой, поне според мен, не печели от една търговска война. Така че ключовата думичка, която медиите сега харесват, а именно а, несигурност, поне според мен се наблюдава и вероятно ще продължава да се наблюдава във връзка на отношенията между САЩ и Европа. Аз бих казал за мое съжаление. Тук виждаме инфлацията в еврозоната, измерена през хармонизирания индекс на потребителските цени. Миналата седмица имаше някои данни, свързани с някои от водещите икономики в Европейския съюз и еврозоната по отношение на инфлацията. Виждаме най-дясната колонка, че като цяло имаме спад с изключение на някои страни. Спад всъщност естествено не означава, че цените спадат, а означава, че темпът, с който се покачват, се забавя. Аз обикновено давам сравнение с кола, която се движи и вместо да се движиш с, да кажем, 100, се движиш с 90, но това не означава, че се движи, че е спряла, камо ли, че се връща назад. Просто тя се движи една идея по-бавно, също и с индексите на потребителските цени. Чисто методологично, само да припомня, индекс на потребителските цени е, да кажем, това, с което по принцип измерваме инфлация, пък в Европейския съюз го мерим с хармонизирания индекс на потребителските цени, с идеята данните да са съпоставими. Защото иначе всяка статистическа служба в страните членки ще си имат собствена методология, няма да можем да сравним данните едно към едно. Но във всеки случай, важното, което според мен си струва да се отбележи от тази таблица, която виждаме пред себе си, без да влизам в абсолютно големи детайли страна по страна. Две неща. Първо, индекса на потребителските цени все още е над целта на Европейската централна банка и на тя е цел, която всъщност централните банки глобално следват, а именно 2% темп на растеж. Зрителите знаят, че в принцип аз съм скептичен не само, че една централна банка е способна да постигне точен темп на растеж, но аз лично съм скептичен, че изобщо трябва да гоним конкретен темп на нарастване на цените. Това обаче е, може би, тема за друг формат. Да, от една страна имаме все още по-висок темп на растеж, отколкото на Европейската централна банка и се иска, и това го виждаме в горните редове, където виждаме разбивките за страните от Европейския съюз, под него и страните в еврозоната. От друга страна обаче, по всяка вероятност, благодарение на на това забавяне на темпа на нарастване, може би ще видим ново понижаване на основните лихвени проценти от страна на Европейската централна банка през тази седмица. Само че повече за това ще коментирам в края на настоящия епизод.
Поглеждайки от другата страна на океана, икономиката, т.е. нали, това, което виждаме с заетите в САЩ, по-скоро исковете за обезщетения за безработица. Горе ги виждаме с натрупване на долната графика. Виждаме първоначалните искове месец по месец. Долната графика, естествено, това, което категорично е ясно, е, че те не са в размера си, който имаха по време на пандемията и нали, 2021 година все още ситуацията беше изключително несигурна. Второ, все още нямаме категоричен темп на растеж на месечна основа. Всъщност виждаме, че дори и данните от есента на 2023 година не са достигнати като брой на нови искове за безработица. Те тогава, по мои спомени, надхвърлиха 250 хиляди на месец. Само, че това не ни казва много и след малко ще коментирам защо. По-важното в случая, което не съм извадил като графика, естествено но ще го разкажа, е, че Федералният резерв за сега няма да бърза да понижава основния лихвен процент, за разлика от други централни банки в други държави по света, поне съдейки от FOMC Minutes, които бяха публикувани през миналата седмица. От тях обаче разбираме, така надникваме в мисленето на централните банкери и до някъде разбираме защо няма да понижават основния лихвен процент, а именно защото от Централната банка смятат, че рискът от по-висока инфлация и по-висока безработица е увеличен. Сред причините за това е, че митата всъщност са по-обхватни, отколкото самите представители на Централната банка предварително са си мислили. И това води до ситуация, в която ефектите, които митата ще окажат върху икономиката, са свързани с несигурност. Отново тази ключова дума, която естествено и ние използваме. За мен лично в случая Федералния резерв не ни казва нещо съществено ново. Подобни коментари или поне коментари в малко или много сходен дух имаше и по-рано, но интересното е, че след като години наред слушахме, че инфлацията е преходна, което естествено още в реално време коментирах, че не е така, след това слушахме и все още продължаваме да слушаме, че икономиката е стабилна и устойчива или sound and resilient за четящите и слушащите на английски. Това са новите ключови думички, които централните банкери и медиите използват. Сега поне според мен става ясно за пореден път, че и двете допускания не са правилни, като в случая това идва от собствените прогнози на самата централна банка. Отново си струва да акцентирам, че комбинацията от висока безработица и инфлация, която е по-висока, отколкото се иска на централните банкери, всъщност означава или поне напомня на нещо като стагфлация. Това е ситуация, за която Федералния резерв в миналото ясно е казвал, че няма инструмент, с който да се бори категорично. Въпреки, че тук се струва да отбележа, миналата седмица видяхме всъщност и втори пореден месец на по-слабо нарастване именно на инфлацията в САЩ, отколкото се очакваше. Говоря за растежа по-скоро на годишна основа. Данните на месечна основа сякаш бяха или съвпаднаха с очакванията на пазарите. Друго интересно за мен, говорейки за цените в икономиката, е, че цените на производствената инфлация продължават да се свиват като темп на растеж, но продуктите за крайно потребление нараснаха с 0,5%. Тук отново акцентирам, че говоря за производствена инфлация, а не за индекс на потребителските цени.
Това според мен не е много добра новина за икономиката и може да ни показва, че потреблението, респективно и бизнес сектора, всъщност не са в цветущо здраве. Нещо, което съм коментирал в други изследвания и на което като цяло според мен често се спирам в коментарите си, така че няма нужда, смятам, да го коментирам в особено големи детайли и в момента. От Федералния резерв може и да са прави за притесненията си, нали, предвид, че продължаващите искове, които пак казвам, в момента гледаме на горната графика, искове за обезщетение за безработица имам предвид, естествено. Та продължаващите искове за обезщетение за безработица се доближават доста до психологическата граница от 2 милиона. Данните, които може би тук не се виждат идеално, са над 1,9 милиона за последния месец. Повече за това, между другото, ще разберем съвсем скоро, когато в началото на юни видим и следващите данни за заетостта в САЩ. Знаем, това е нещо, което дискутираме тук в формата от една страна и това е нещо, което много дълго време беше така малко или много двигател на пазарите, т.е. пазарните участници също го следят. Насочваме се към друго, което следим често в форматите, именно валутната двойка евро-долар. Няма тук да коментирам твърде подробно за нейното представяне, но си струва да се посочи, че след новината за съдебния опит да се блокират митата, защо казвам опит? Защото от администрацията на президента Тръмп споделиха, че те ще пробват алтернативни канали да се прокара тази политика на продължаващата търговска война. Но все пак след новината за опита за блокиране на митата, в четвъртък, нещо, което не е извадено на графиките, които гледаме, но в четвъртък доларовият индекс отново надхвърли за кратко границата от 100 пункта, което всъщност беше и най-високата му стойност от 20 май, преди след четвъртък да се върне към спад. Във валутната двойка евро-долар, след като еврото спадна до най-ниската си стойност от 18 май, както виждаме всъщност на горната графика, то се върна към растеж. През тази седмица, според мен, следим естествено за извънредни събития, за календарни събития, пак казах, това ще коментирам сега в края. И естествено за новини, свързани с търговската война. Потенциално те биха могли да доведат до някой пробив от нивата на подкрепа или съпротива. А тук искам да се струва да споделя по-скоро, че се струва да се посочи, че еврото се отласна от 50-дневната си пълзяща дневна средна стойност, извинявам се, или moving average на английски, след като по-рано през седмицата я проби в посока нагоре, така че някъде при ниво от 132 долара за евро, може би отново имаме граница на подкрепа, ниво на подкрепа за еврото. Продължавайки относително бързо нататък, защо съм извадил биткоин и злато? От една страна те естествено и двете деноминирани в долар, доста ясно е, че представянето им е измерен, представянето на щатския долар ще им се отрази и съответно продължаваща слабост на долара би могла да се отрази позитивно и на двата инструмента, но от друга страна през последните седмици те малко или много започнаха да си приличат. Аз в миналото често съм коментирал за това, че биткоин, макар и водеща криптовалута, всъщност има много по-голяма корелация исторически в представянето си, не толкова с златото, въпреки естествено алюзиите към това, че
За някои биткоин се приема като дигитално злато. Аз лично не съм склонен да се съглася с подобно тълкование, но все пак биткоин исторически се движи по-скоро в някаква връзка с рисковите активи. Именно по-голяма корелация има, или поне е имало с индекса NASDAQ, отколкото с златото. В случая виждаме не абсолютно идентична динамика между двете, но поне според мен малко или много, а, не толкова, че започват да си приличат, но поне в непосредственото минало има известни така сходства между биткоин и златото. Биткоин не е отдавна с нов рекорд на цената, въпреки че а, тя, тя се коригира леко. И двата инструмента не са в нито свръхпродажба, нито свръхпокупка, както виждаме на индексите на относителната сила и на двете графики. Така че ще струва да видим дали и двата ще продължат като цяло възходящата си тенденция. Естествено, нищо от това, както обичаме да казваме, не трябва да се приема като инвестиционен съвет. Но да видим в условията на последните пазарни динамики. Златото го коментирам често. Зрителите знаят, че все още има търсене на активи убежища, поне според мен. Това се наблюдава и при някои Форекс валутни двойки. Швейцарския франк и долара го коментирах неотдавна. Златото, естествено, както казах, също. Поне според мен има търсене от една страна, естествено, от централните банки, което не е спаднало радикално, от друга страна и изобщо от институционални инвеститори на така наречените активи убежища. При биткоин е интересно да видим дали високата му оценка ще се задържи след, според мен, солидната корекция, която водещата криптовалута, или поне най-голямата криптовалута по пазарна капитализация, а, претърпя от някъде края на миналата година и през тази година. И от последните инструменти, който ще разгледаме в тази седмичния преглед на пазарите, всъщност Палантир. Отново в горната графика на екраните виждаме дългосрочната графика за над една година на Палантир, която извадих от аналитичния инструмент Research Terminal, който, пак казвам, е достъпен за клиентите на Admirals. Виждаме като цяло позитивното представяне на технологичната компания. Всъщност, в самия край на миналата седмица акциите на Палантир два пъти достигнаха до нивото на съпротива от $132 за акция. Не успяха да пробият до предишния рекорд, който беше постигнат на 14 май. Допускам, защото при ниво някъде от около $132 за акция има ниво на съпротива и различни чакащи поръчки. Все пак, само от началото на годината акциите на Палантир достигат ръст от някъде 75%, а само през месец май покачването им е от около 8%. Сред причините за това представяне, включително и през миналата седмица, са, че Палантир ще продължава и ще увеличава всъщност партньорствата си с държавната администрация и различни отдели на въпросната администрация, като стана ясно през миналата седмица, че Фани Мей, естествено това е Фани Мей, която така хората, които следят икономическата история или представянето на пазарите в
по-дългосрочен план. Това е същата Fannie Mae с активи на стойност около 4,3 трилиона долара, която в средата на първото десетилетие на века беше един от главните участници и виновници за взривяването, то първо за надуването, а след това и за взривяването на тогавашния имотен балон. Както виждаме, тя си е все още с нас, казвам нас естествено образно, защото ние, или поне повечето от нас не сме в САЩ, но Fannie Mae все още е тук като цяло и тя ще си партнира с Palantir за внедряване на технология за разкриване на измами. Естествено, технологията е базирана на изкуствен интелект, както можем да предположим. Тук се струва да припомня и други новини покрай Palantir, които като цяло след встъпването в длъжност на президента Доналд Тръмп се радват на така широко търсене от САЩ и включително и регулаторни промени, които поне според мен доста подпомагат работата на компании като Palantir, именно обмена на данни между различни държавни агенции. А, Тук друго, което се струва да се отбележи е, че според последния финансов отчет на Palantir, който е за първото календарно тримесечие на настоящата година, всъщност администрацията на САЩ формира някъде към почти половината приходи на Palantir, към 380 милиона от около 884 милиона долара идват от САЩ. Не само това, а през първото тримесечие на годината размерът на приходите от правителствени контракти нарасна значително на годишна основа, някъде с около 50%. Може и това да е тенденция, която ще продължаваме да наблюдаваме във времето, предвид последните новини. Освен, естествено, с Fannie Mae, Palantir неотдавна през май изключи договор с управляваната от Робърт Кенеди Джуниор Department of Health and Human Services. Контрактът е в размер на 90 милиона. Също, между другото, през миналата седмица стана ясно, че Пентагонът увеличава размера на контрактите си с Palantir и използването на проекта Maven Smart System. Увеличава ги с някъде над 60% до около 1,4 милиарда долара през следващите няколко години. Говорейки за Palantir, предвид състоянието на много близо до свръхкупеност, към което компанията тръгна да се връща неотдавна, е абсолютно възможно в краткосрочен план цената на акциите й да тества подкрепата, която съвпада с 50-дневната пълзяща средна стойност, която на графиката ни е показана от червената крива. Зелената крива всъщност ни индикира 200-дневната пълзяща средна стойност. Като тук се струва да отбележим, че по-бързата от тях, а именно 50-дневната с червената крива, пресече в посока нагоре зелената на 15 април, при това в условията на като цяло възходящата тенденция за акциите и това може да се приема като бичи сигнал по принцип. Естествено, нищо не е инвестиционен съвет. Разбира се, преди да приключим с разглеждането на Palantir, освен техническото представяне на цената на акциите на Palantir, според мен си струва да се следят, ако хората имат интерес към подобен вид бизнеси, да се следят и новините, свързани с държавни контракти. Всъщност, в края на миналата седмица Palantir влезе в полезрението на доста от медиите, освен с контрактите, с една много дълга статия, анализ в Нью Йорк Таймс, според която администрацията на президента Тръмп, чрез сключването на договори с Palantir, отваря вратите за масово следене на американските жители. Дали това е така? Моето лично мнение по принцип към медии от сорта на Нью Йорк Таймс е
по-скоро скептично, но от друга страна, компании, които предоставят услуги, свързани с сигурността и потенциално следене на жителите, не само на САЩ, на която и да е страна, също зависи естествено и от собственото ни настроение и от философската гледна точка, но биха могли да бъдат поставени под така известен скепсис и съмнение. Все пак това е статията, която беше публикувана в Нью Йорк Таймс. Ще оставя линк за нея в Discord, ако ви е интересно. И отново припомням, че ако искате да продължим разговора, бихте могли да заповядате и да се присъедините към Discord канала на Admirals, като, пак казвам, линк за него ще откриете в описанието на настоящия епизод. С това се насочваме към последната тема, която разглеждаме в всяко едно издание, а именно какво ни очаква през идващата седмица. В началото на всеки месец имаме естествено различни индекси на мениджърските поръчки в различни държави. В случая в понеделник вечерта българско време, като часовете, които виждате в таблицата на екраните си, всъщност са часовата зона на София. Та в понеделник вечерта имаме индекс на мениджърските поръчки в САЩ. Прогнозата е той да остане без промяна, леко в територията на контракция. Това е ISM, Manufacturing, PMI. Рано сутринта, пък българско време, ще видим какво са си говорили на последната среща представителите на Резервната банка на Австралия. Лично аз не бих очаквал някакви радикални сътресения в Форекс валутната двойка, щатски и австралийски долар, но все пак е интересно какви са настроенията при все това, че нещо, което аз много пъти съм посочвал, обвързаността на икономиката на Австралия с икономиката на Китай, като пак казвам, икономиката на Китай все още остава в полето на санкциите от страна на САЩ. В миналото издание всъщност на това предаване си говорихме малко по-подробно за икономиката на Австралия, поне по последните макроекономически данни, включително и за валутната двойка австралийски долар и щатски долар. И според мен си струва, ако ви е интересно, да прегледате и него. Също в вторник много важно очакване е за лек продължаващ спад на индекса на потребителските цени в еврозоната, като прогнозата е да имаме спад от 10 базисни пункта до 2,1%, което е съвсем малко над целта на Европейската централна банка. Същата всъщност ще обяви не очакванията си, по-скоро решението си за лихвената политика и за промените, които се очаква да бъдат ново свиване на основния лихвен процент, т.е. на различните основни лихвени проценти с 25 базисни пункта. Да видим дали ЕЦБ ще понижи. Според мен лично, предвид състоянието на икономиките в Европа и предвид това, че може да използва като оправдание забавящия се темп на нарастване на цените, има голям шанс тя да не разочарова очакванията на пазарите, което също само по себе си е тенденция, а именно Централната банка не разочарова в общия случай пазарите и да намали основния лихвен процент. За мен лично това е една от всъщност, заедно с инфлацията в еврозоната, това е едно от най-важните решения, които календарно си струва да следим. Освен него, естествено, и нещата, които извън календарно идват в новините и на които пазарите реагират остро. Именно най-вече новините, свързани с продължаващата търговска война, най-вече срещу Европа. Отделно имаме и индекс на менеджерските поръчки в услугите в САЩ.
Очакванията са всъщност услугите да станат все по-позитивни в територията на експанзия и да нараснат леко до 52 пункта, което не е нещо забележително, но все пак не е територия на контракция, така че това си струва да се проследи. Друго пък отвъд океана изключително важно е Джоудс доклада за отворените работни позиции. Допускам, че той може, или поне исторически имаше отражение върху пазара. Пазарните участници го следиха изключително изкъсо. Може и в този случай да наблюдаваме същото. Търговски баланси в края на седмицата, а именно в Канада четвъртък и в Германия в петък. А, Интересното за Германия е, че очакваме на едно много леко свиване на търговския излишък. Да видим дали това ще е така. Също в петък много важно е отново безработицата в САЩ и новосъздадените работни места, non-farm payrolls, които, както виждаме, прогнозата е да спаднат. Напомням, че въпреки, така да се каже, тълкуваните като позитивни данни от пазара на труда в САЩ, аз лично съм по-склонен да изпитвам известен скепсис и да мисля, че пазара на труда в САЩ далеч не е толкова устойчив, колкото данните ни искат да го покажат. С това се насочваме към края на днешния епизод. Отново припомням, че ако искате да се присъедините към малко по-жива форма на комуникация и да получавате повече анализи в хода и на търговската седмица, можете да се присъедините към Discord канала на Admirals. Линк към него ще откриете в описанието долу. Идната седмица няма да бъда сам, ще имаме гост, който отново ще оповестя на канала в Discord и ще събера въпроси към него от вас, ако имате интерес, разбира се. Но според мен е много интересен гост. Неговия фокус и профил е свързан с трейдинга, така че аз лично очаквам да има доста въпроси по тази тема и си мисля, че ще се получи много интересна комбинация от макро и фундаментален анализ от една страна и задълбочен коментар върху някои трейдинг аспекти на различни инструменти от друга страна. Преди да приключим, естествено напомням, че нищо от това, което чухте, не е инвестиционен съвет. Представянето в миналото не ни гарантира никакво представяне в бъдещето на нито един инструмент. И ако искате да се запознаете с услугата, е силно препоръчително да прочетете документацията на продукта и услугата, които Admirals предлагат. Ако имате питания, да ги адресирате към лицензиран финансов консултант, за да сте напълно наясно с същността и рисковете пред всеки отделен инструмент. С това аз бях Даниел Василев и както всяка седмица ви пожелавам спорна търговия и ще се видим скоро, освен идния уикенд, следващата неделя след обед. Ще се видим скоро и в нови формати, които ви готвим. Успешна търговия на всички и успешни инвестиции и до нови срещи!